Добре. Здравейте, приятели, аз съм Криско и ние ще играем на Roblox с Иванчо. Какъв ти е Иванчо, бе? Алекс Христов човек. Алекс Христов. Алекс Ай, разбирате, Иванов. абонирайте се, защото нямам никакви абонати, съм бе. О, човек, как се огънал, бе? Кое, бе? Муха-ха-ха. Искаш да бодна. Не, чакай. Покажи моето творение. О, то е твоето творение. Ето най-новото творение на един пич, който се Сега няма трябва да респауниш. който се казва Иванчо. Ясно. Да ви е ясно, искам ужасно. Аз съм мутна, спреш. Остатка, бе. Ай, шит! Кошо ти е люлиста. Така. Сапо е така. Ще има много шипове да слагаме. Май. Дали ще стигнат? Оп. Остана, и аз так не си говоря самичък. Бъде. Чикам, беше голяма забава самичък. Дай тук шипа, бе. Ти ли го мълташ, брат? Ти го сложи. Ти ли го сложи? Ето. Чакай малко. Чакай, седнах на това. Не го махай, бе, човек. Виж кой готино е. Ще поредна всяка. И сега тук, като го сложим и той вече май ще е готово. О, аз съм втори левел. Да, нещо е такова ще остане. И сега. Човек, аз как да си направя робот, бе? Ти как ги правиш и тези части, аз ги нямам. Не знам, аз се покачих. Забате! Какво стана, бе? Чакай, бе! Ей, да не му боснеш, Ще мина през четовете. Стой, бе! Отвори ми да се бия. Какво става, бе? Не знам, ма ми отвори да се бия. Добре, чакай, че аз звъня на един мой приятел. Ало? Да звъним на Станимира. Звънка е, бе. Айде, отвори ме, бе, брат. Моля те. Ще плача. Айде, бе, айде. О, ес. Човек. Какво става, бе? Не знам, прецаква се. Прецакването на века. Аре, ела, тук да ми помогнеш, тук нещо да я измайсторила. Чакай ти да ги ба. Остава тук, брат. Чай за малко ще и пак сме тук хора, просто аз бях за малко на пауза, защото става ми е тук и ме ядоса. Преди аз бях в оранжевата, знаеш ли? О, да, аз помня, дето им гепах самолета е тук. Дето им гепах самолета. Помниш ли? Аде, човек, бе. тук трябва нещо да прибавя, тук май и те не се запучват. Или аз просто не отсилвам. Не знам. Зад мене има ли помислих, че някой ма зад мене. Аде, бе. Ела, помогни ми нещо да измастиря, човек. Стига съм ми пускала телевизора с Яна. Абе, човек. Защих ти творението. Ай, отвори ме. Чакай, правя кораб. Правя
Корабчек. Най-хубавия кораб, който си Вече видял през знаеш, живота си. кой беше то от Трифон Иванов? А? Знаеш кой е Трифон Иванов? Що? Ай, Алекс, Какво? що? Знаеш кой е Трифон Иванов? Трифан, да. Пичо, твърди ми молята! Слушам искам. се, канче! Аре, помогни, бе! Къде са двигателите, бе? Айде, отвори ми, бе! Трябва да покажи къде са двигателите, бе. Ма, отвори ми, бе, човек! Сети са ти. Аз се преотивам... те пък е затворено. Какво ли е това? Котва! Облегалка! Сега няма моя мръдна. Човек! Виж какво направих. Човек, като и трябва да му сложа гуми и тръгвам. Как ти се въртя около главата? Бе, човек! Човек, чай, бе! Сложа гуми. Как да му сложа гуми? Влад, ти май нещо са гибаш мене? Да. Вау, колко време записваме ние между другото? Тук не ми изписва нещо. Защото аз не съм с платения такова бандикам и нали имам само 10 минути право. Записваме 7 минути и 20. И 2 секунди, 24, 25. Ало? Човек, те сега май мъзна. Ма дай още 2 минутки да поиграем и ще спираме клипа, тъй като... Добре. Стане твой дебъл. Аз чувам ли са добре? Да бе. Не знам, клипа ще видим. Аз даже не знам дали гласа не се чува, тъй като нали бандикам имаше някакъв проблем с записването на гласа. Така беше много лошо. Нали. Ало? Маче? Къде? Маче? Къде? Снимките. Какво? Снимките. Снимките? Да. Чакай. Не. Така. Тук ли си, Влад? Влад? Тук ли си? Скайпчо? Ми предаде.